Здравейте всички и добре дошли. Аз съм Фриз и това е втори епизод на моя синглплеер. Много промени няма, но като цяло защо не съм оцелял. Снимам този клип, се каже 2 часа след този, който го качих. Като цяло събрах така малко гледания и да. Сега в това клипче тук ще поправим базичката. Само искам да си набарам снимките. Момент за малко. Без съм си направил снимки. Само заради. Нека да правим ето така. Да ми ето тук. Майнкрафт е леко така настрани. Добре, са че е идеално. Качеството малко се получава гадно, но това е заради фрапса. И сега ще се опитам да стане по-хубаво, но не се надявам. Сега. Нека да направя пода, защото ми бава майката. Понеже като направя по, ще си изчисля кое на къде ще бъде. И да. Сега. Тук съм. Не го изчисля това. Ето така. И сега. Нека се взема и дърво. Така. Това, което е толкова голямо, ще изследва така. Колко е? Така. И вече всичко е точно. Сега насам пода. Ето така. Ето така. Тук насам. Ето така ще се падне. Опа. Какво правя? Тук. Трябва има лампичка, сега няма, ще го оставите. Да не се бъркам. Сега. Тук. Какво беше? Само да видя на снимката. Тук е така. Така. Брат се, че това стана яко. Само дето тя стори тук. Май съм ги объркал. Ще май трябва да сочат на там. Ако не се лъжа. Да. Тук трябва да има едно пилончете нагоре. Нека сега изчиста малко насам. В тази базичка каква е бавна. Просто минал зор. Тук изпизваем, добре, 35. Опа, сега ми трябва една друга снимчица. Което е тази. И то е 3. Ама къде съм? И тук мисля, че е по-лесничко. Така. Сега тук ето така. Фак, нямам бутони. Нека се почетам. Сега ми трябват саксийки и саплинги. Вече имам. Ще ми трябва голо са такива работи, но
плащикова за обсидиан. Къде изчезнаха? Така. 12 ще ми стигнат. Ето така. И ето тук един енвил. Сега тук. Трябва да пънем една колона. Така, понеже края ще бъде така. Сега така. Така. И ето така. Хубаво тук паше имам енвил, обаче сега в момента не се разполагам с много айрон. И естествено няма да стане. 7 бутона, който е супер. Така епизоди ще има доста често, поне за сега. Понеже имам в момента време да правя всичко. Сега. Тази снимка вече не ми трябва. Отварям другата снимка, която е ето тази. И сега. Тук трябва да стане така. И тук така. Тук фенс. Тук така. Така. Тук ето така. Така. В момента малко така съм средоточен, затова малко не говоря. Бъркам се. Тук още бутончета. И когато я служа още кабелство да се пече. Тук отвънка ще трябва да го пооформим. Ще го измислим как. Няма да точно те. Тук как седи между другото. Ще го измислим. Така. Тук един крафтинг. Няма право, тук ще има крафтинг. Взех achievement. Така. Като цяло тук има фел. Всъщност къде сега заминаха съксейките? Тук ще трябва да бъде още. Така. Още едно насам. Трябва да са тук са 4. Ще го свършим тук. Трябва да се свърши тук по-точно. Сега. Няма да направим като цяло малко е. Работата не е много. Фейл. Шейте. Фенс. Само да. Ето тук. Просто към да е те, защото изглежда много по-яко. Явно ще трябва да паузирам клипа, като ми свърши дървото. И ще отида за още, но
това няма да е сега. Като направя тази страна, ще направя и тази. И няма смисъл да гледате как се прави едно и също. Само бутончета. Тук нещо пиба с мене. Бе, аз спомня, че сложих един стак, ама ейте. Той си в мене, ама нищо. Надявам се да се чувам, че тук някакви прости стават. Мътно ми вече. Бъркам се. Късите. Някъде. Покачите. Те са получи. Така накрая пълнете една колона. И тук е да опънем. И не е симетрично. И от тук насам ще бъде честрунчето, което сигурно ние ще правим в клип. Понеже искам повече неща да ги правя в клип, да видите как стават. Ако нали са ви интересни тези работи, които сега ги правя, може вие си ги направите естествено. Мен ми е все едно. Така. Между другото в описанието на клипа ще бъде канала на един мой приятел, който се снима, нали? И можете, нали, да ми пустите канала. Той ще бъде в описанието, естествено. Естествено, дървото няма да стигнем. Ще трябва да бъдем назаден. Сега цак. Бе, що се при мен трябва има някакви такива бъкчета. Цак. Дървото ми свърши. Какво да направим тук? Тия неща, които не ми трябва много дърво. Тоест не ми трябва дърво за тях. Тук е така. Трички са. Ето така. Да, хора, ще се върна като събера малко дръвце. И да, не се връщам. И ето ни отново, хора. И тук събрах малко дърво, само някой ми пише в скайпа. Ето тук събрах малко дръвце. Ето и. Тук събрах стак половина сакай. И но ми стигне. Но сигурно ще ми стигне. Тъй като после трябва да правя и външната част. И сега ще стигнем. Се надявам така по-бързочко стане всичко. Че им се спи. Ще направя така бутонки да има. Това сигурно ще го мисля зад кадър, защото в момента никаква идея нямам. Сега. Вече аз не знам какво правя. За другия епизод ще се подготвя с честрума. Аз съм се подготвил да е. Измислил съм как ще бъде горе-долу. Само покрива трябва да оправим. И всичко ще е 6. Като цяло.
тук покръвчето, между другото, ще трябва да правим. Аз го забравих. Но ще го направим някак. Ах, майка ти. Е така. Те. Само тук те да се сложа това. Ти, което е тук. Те. Но всъщност тук не трябва да е такова. Трябва да е такова. И тук е такова. Ето така е. Просто гледаме едната страна. Нямам фенсове. Мадафака. Между другото, сега ще гледам и ако се отвори някой private сервер, ще си направя кандидатура, нали? Имам вече постоянни работи на креатив. Горе-долу съм си завършил някои от проектите, които си правя. Естествено няма бъдете, но след малко ще го оправим. Сега само да видим тук, да видите части от снимките. Това, което в момента ще ми трябва. Къде е тя? Може би ето тази снимка, което това е. Точно ми го закрива. Дръпнем е така. Да. Ето тук, по средата на тези блокчета. Ето тук. Те са колко? 4 блока. Ето така май. Ето така. Ох, много ми е трудно те. Тук има чест. Тук не е така стълба. Тук са ето такива. Тук са подпорки. И тук ето така. Всъщност това между другото. Тук трябва един честа. Верно, че честа трябваше да бъде един, но кой да мисли? Тук по-скоро ще бъде Ender Chest, но в момента нямам. И няма къде да се здобия с него. След това ще го гътнем. Като цяло мисля, че то ще и трябваше да се получи. И тук цяло трябва да се изкопай. Да. Цяло доста добре ми се получи. Само да го видите. Доста ме кефя. Как стана горе-долу лобито. Сега. Тук. Почето да го правим ние. Както е по снимката. Всъщност тук.
Не, тук не е те. Така е. И тук си ето така. Те. Тук е дар честа. Трябва гътнето и покривчетка. И па трябва да сменим снимчетата. Защото такива скриншотове ще направя. Просто че нямам следия. Този клип стана така леко дълъг. Леко дълъг. Просто някак. Направо като направя този таван ще дойде, защото ще стане много дълъг клипа и връщам се след една секунда. Така хора, след дълго билдване направих това, което исках. И как е станало. Това ще бъде базичката отвънка. Така се ме кефи много, поне мене. За вас не знам, но не вас така да ви харесва. Като цяло много труд. Отвънка навътре е така стана. Както виждате. Покръвчето стана доста така объркано. Не мога да го разберете. За мен стана готино. И като цяло, кой купах, като цяло тук ще бъдат с честове тук отстрани вече. И ще бъдат такива тройни. И да, таланчето ще идва насам. И като цяло сега доста се уморих. И стана доста късно и направо сега обработвам клипа тук. И направо ще лягам. Понеже доста се уморих вече. Тук тим се, че е по-добре. Така направо я промете. Те ми стои дървотка. Те и те има кефи. Там ще сложим едно дърт. Направо тук слагам дъртче. И така. Опа. Да, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Постарах се доста. На вас да ви е интересно. И като цяло да. Това беше от клипа. Надявам се все пак да наистина ви е харесало това, което съм направил. И ще се видим в следващия епизод. До скоро!